Преди обед продължава. Миналата седмица говорихме за българските супер храни, благодарение на които можем да си осигурим здравословен начин на живот. Днес пак ще се върнем на тази тема, но акцентът ще бъде коластрата. Това е първото майчино мляко, уточнявам за тези, които случайно не знаят. Да, знам, често съм опитвал. Знаем колко е важна тя коластрата за новородените, заради уникалните си хранителни качества, съдържащи се в нея, но не знаем, че освен човешката коластра, своето приложение намерила и тази от крава. Именно за това сега ще говорим с журналиста, лектор и автор на редица публикации по темата Ели Хорозова. Здравейте! Здравейте. За какво се използва коластрата? От крава? Да, имате предвид не майчената коластра. Точно така. Коластрата от крави се използва като матрица на имунитета. Тя може да подобри състоянието на имунната система, както на дете, което не е имало шанса да бъде кърмено или вече пораснало с имунни проблеми или проблеми в растежа, а при възрастните за подсилване на имунната система и за много други неща. Тествано ли е и доказано ли е, че има ефект? Ние не говорим за научен факт. Ние говорим за практиката. В България вече от 12-13 години се ползва коластрата и може да се каже, че има едно поколение от гледания с коластра. А защо няма научни изследвания? Има много научни изследвания и продължава много доказани. Това е една от най-изследваните храни на планетата и тя е в основата на създаването на ваксините, между другото. И България имах шанса 2 пъти да се видя наживо с създателя на Института по коластра в Нова Зеландия, професор Михаил Борисенко. Той казва, че благодарение на коластрата се открива тайните на имунната система. Защото, пак казвам, коластрата е матрицата на имунната система. Като казваме коластра, говорим само за коластрата от крава. Не, можем да говорим за коластрата на всички бозайници. Оказва се, че тя не е видово различна. И ние затова може хората да приемаме коластра, бихме могли и от мишки, и от други бозайници, от кози. Тоест тя има еднакъв състав ли можете? Еднакъв, почти идентичен молекулярен състав. Просто това, което вие препоръчвате на хората да ползват евентуално, е коластра от крава. Това се предлага, предполагам, в аптеките и въобще под каква форма хората я приемат? Не, вече популярна в капсули, защото това е начин за съхраняване, много щадящо изсушаване, но най-вече от коластра от крава, защото количеството, което предлага кравата и в рамките на 5 дни почти има коластра, така че остава 2-3 дни за новороденото теленце и има и подарък за хората. Няма ли опасност в тази коластра да са попаднали куп вредни вещества, които кравата е приела, хранейки се? Напоследък все повече говорим за ГМО, антибиотици. Това е отговорността на производителя. И аз лично не бих препоръчвала човек да ползва натурална коластра от крава, именно поради този проблем. Тоест да не ходим да молим съседката, ако живеем на село, да ни даде от коластрата. Аз бих се притеснила от такова. Тоест тези компании, които са ви познати на вас, разбира се, без имена, които представят коластрата на пазара, те сертифицирани са в това отношение и са абсолютно изследвани, че коластрата е качествена. Има много строг стандарт на института в Нова Зеландия за качество на коластрата и това се спазва от повечето производители. Добре, кои са основните неща, на които благоприятства коластрата от крава за човешкия организъм? Разбрахме имунната система, но нещо по-конкретно? Коластрата съдържа 8 растежни фактора, което е несъществуващо в никоя друга храна. И тези растежни фактори подобряват възстановяването или растежа на лигавици, кости, съединителна тъкан, хрущялната тъкан. Така че, когато се приема, да кажем, от един възрастен с проблеми или минал някакво лечение и раздразнен стомах, се подобрява състоянието на стомашно-чревния тракт. А пък при децата се залага правилно храносмилане, достатъчно чревна флора, оттам и бързо усвояване и растеж, правилен растеж. Това нещо, може ли човек да си го самопредписва? Не трябва ли консултация с лекар? Това е така наречената супер храна. Представете си какво е това. Ние сме върха на... Все едно метли да си предписваме. Точно така. Като естествено, там е написано какви са дозите. Какви са препоръчителните дози? Човек може ли години наред да се подхранва с коластра всекидневно или как става? От 2 до 4 капсули. Изследователите казват, че ако има проблем, трябва да вдигне 2 пъти дозата. Има много литература в този смисъл. А скъпо ли е удоволствието да пича? За мен няколко капсули са примерно лев, 2. Това скъпо ли?
За да бъдем наистина полезни на хората, те как биха могли да се ориентират какво да избягват, има пред по отношение на качествено-некачествено? Ами точно това казвам и в книгата си, последната за коластра, това давам критериите на Новозеландския институт, който е основоположник в използването и популяризирането на говежда коластра, и са много строги правилата, защото е много тънка границата. Тя е високо хранителна среда и е много лесно да бъде заразена от друга страна. Затова трябва да се купува качествена коластра, трябва да се купува гарантиран продукт. Добре, да поговорим за нещо важно. За кои групи хора или за кои хора е подходяща и неподходяща коластра? Вегетарианци, хора с хронични заболявания, бремени. Изобщо да ни кажете така, този принцип. По принцип е универсална храна. За новороденото най-правилната и най-точната коластра е майчината коластра, ако тя е в състояние да я даде. Ако бебето и ако малките деца имат проблеми, за тях също е много добре, защото тя осигурява един комфорт на храносмилателната система. За децата разбрахме, за възрастните хора, за възрастните е групи. Още по-полезна. Не, вегетарианци, например, хора с хронични заболявания. Вегетарианка. И нямам проблем да ползвам коластра, защото тя не е мляко. Тя е по-близо до състава на кръвта и до лимфата. Тя е секрет. Такъв е Въпросът с алергиите как стои? Коластрата е много полезна за алергични състояния, защото има много антитела, имуноглобулини, но при хора, които имат доказано млечна алергия, там има само следи от млечните съставки. Биха могли да пробват с половин капсула, с една капсула. След време преодоляват, ако много се страхуват, да не ползват. Но се лишават от едно наистина естествено средство. А какво е противопоказано все пак за коластрата? Бих искал да разбера случаи, в които не би трябвало да се... Ами, може би майки диабетички да не дават на децата си новородените коластра. Това е единствено в литературата. Има такава препоръка майките диабетички да не дават кравешка коластра заради това, че е краве продукт. Знаете, краве продуктите по принцип имат малко по-едри молекули, млякото специално, и просто по идея този начин да не се провокира имунната система. Но след време, казват изследователите, след една година, когато не е кърмач, може да ползва коластра. Още веднъж, има ли така установено и при кои заболявания, да речем, това има по-силен ефект, използването на коластра? При счупване, например, много бързо се възстановява, защото тук има растежни фактори за костна клетка, съединителна тъкан. При храносмилателни проблеми, при диабет, при такива обменни заболявания, понеже кръвната захар се регулира и усвояването на храната е много по-качествено. При нужда от отслабване, например. Ето това е. Да, има много добри, даже имаме такива случаи на 20-30 кг жени след раждане, да получат тази регулация. Защото коластрата се действа за съотношението между мускули и мазнини в полза на мускулите. И затова всички спортисти, всички върхови спортисти използват коластра. Това е една от тайните на големите отбори. Но да отслабнеш 20-30 кг... Има такъв случай описан, може да го прочетете. И е доказано, че е само благодарение на това, че няма някакви... Да, това от медицинска лица. Не трябва да е тотално тази жена, за да свали 30 кг. Да, има такива случаи. Просто в комбинация с храната и коластра? Просто в комбинация, но тя винаги се приема на гладно. За кои други заболявания? На гладно се приема? Тя винаги е на гладно, защото имунните фактори, антителата, имуноглобулините трябва да се захванат за нашите лигавици и да станат наши. Това е като пасивен имунитет, като включване на GSM в мрежата, да го заредиш. Час ли преди хапване? 20-30 минути. По колко пъти на ден? Това вече е индивидуален въпрос. Това е 3 пъти, зависи от състоянието. Но най-добре е сутрин на гладно, след обед на гладно. И казвате, всички големи отбори приемат коластра? Абсолютно гарантирам ви, това е една от тайните на високия спорт. То дава ли все пак някакви допълнителни качества? Има ли да дава енергия на човека, тонус? Точно така. Отключва собствените енергии. Правилното използване на мазнините за енергия, а не за натрупване на... Подобрява растежа, регенерацията след това. Възстановяването е по-бързо. И за козметиката да ни кажете? Знаем, че се използва коластрата и в козметиката. Тя и вътрешно е много полезна. Външно като маска може да си прави всяка жена.
Какво с тези капсули? Да, отваряте с водичка или с ваш любим крем и си правите една маска или спите така и това е едно прекрасно средство. Регенеративно, защото вътре има растежен фактор и за кожна клетка. А използва ли се като съставка в козметиката, която се произвежда? Честно казвам, аз не съм чула такова нещо. Да се слага, защото не знам дали може да се осигури съхранението. Защото тук няма консерванти, няма... А в тези капсули как се съхранява тогава? Това не е ли по същата без консерванти. Щадящо изсушено. Днешните технологии позволяват да се съхрани чрез изсушаване. Благодаря ви. Благодаря ви за това гостуване. Много, че ни разказвате повече за ефектите от коластрата. Аз доста човешка коластра само съм пробвал, уважаеми зрители, много добре ми действа. Не, шегата на страна, оказа се, че наистина кравешката коластра е изключително полезна за нас хората. Има 12 растителни клона, или как се наричат, които помагат за човешки организъм. И напоследък наистина все повече хора прибягват към този начин да подсилят организма си, подобно на модата в храненето, което си е един от залозите за добър външен вид.